Здравейте хора, аз съм Креми, това е моя канал и днес ще ви покажа подаръците, които получих за Коледа. Има доста неща, така че ще бъда бърза с обясненията. И ви пожелавам също така да сте си прекарали много весели и забавни празници и да сте получили най-мечтаните ви подаръци, които най-много искате. Аз съм в коледен дух. Днеска сме Коледа, реално деня на Коледа, но си получих доста от подаръците, така че сега снимам това видео. Не знам кога ще излезе. Може би забелязвате нещо странно в усмите им, тъй като в момента имам скраб, тъй като са ми малко странни. Тук сме на коледна тема и там. Така че нека да започнем с първия подарък. Като ще започна с подаръка, който си получих вчера. Един от подаръците, да има още един. Ще ги карам подред. Първият подарък е от едната ми баба. Тя ми подари ето това Лего 3 в 1. Знам, че е 8+, нищо. Това Лего 3 в 1, защото аз преди време си бях взела на такова, тъй като не знам защо много ми се строеше Лего и си го взех и тя явно ме е видяла, че съм си го взела това Лего и ми е взела някакво такова 3 в 1 Лего. Ето, може да си направите лейка с цветя, бутуш с цветя или папагалчета. Като аз си направих ето този бутуш, даже го имам в момента. Успях да го построя сутринта. Се захвана да го строя и успях да го направя. Вие го виждате. Ето го и него. Мисля, че стана доста готино, така че да, аз поне доста му се кефя. Мен много ме кефи. Затова си го оставих тук и мисля, че е доста готино. Следващото нещо е реално подаръка ми от дядо Коледа. Като си бях поръчала реално две неща. Едното нещо е новата ми Джаджа техника, нов микрофон, който изглежда доста готино. И мисля, че ще си го ползвам доста. Тъй като много исках да направя някакви ASMR видеа, това ще ми е много нужно за тях, защото аз не съм с най-перфектния звук, така че да, в момента не съм с него реално, защото се оказа, че моят телефон няма някаква такава приставка и ще трябва да си купя някакъв като накрайник, за да мога да си сложа този микрофон. И второто нещо, което си поръчах от дядо Коледа, това е супер вайрал, така че някой от вас въобще няма да се очудят, че си поръчах това, именно коледният Juicy Bomb. Коледния сет с коледни Juicy Bomb. Имаме 5 броя, като имаме и една коледна шапчица, която реално може да си я сложите ето по този начин на капачката. Сега няма да ви показвам как се седат на устните ми, тъй като, както ви казах, имам скраб. Но ще ги отворя и ще ви покажа някои вкусове, някои видове. Една секунда само. Аз съм го отваряла, даже си пробвах някои на устните ми. Ето, примерно тези двата. Този е с мандарина. Този е с печен бадем. Този. Ето, сложила съм. Реално един от любимите ми. Любимите ми два са, сега ще ви ги покажа. Една секунда. Любимите ми два са Mellow Marshmallow и Candy Cane, т.е. захарна пръчица и маршмелоу. Някакъв си там маршмелоу. Не знам как се води. Ето тези двете са. Не че съм пробвала всички, така че мога да го докладвам, но къде качих един шорт. Може би сте го гледали. Как си отворих реално тези. И са много готини. Аз много исках да си взема коледните Juicy Bomb. Juicy Bomb сега са супер вайрал. И са много популярни. И исках и аз да си взема коледните. Аз имам... реално имах два от обикновените. Имам динята. Имах динята с Juicy Bomb. Имах Juicy Bomb с мирис на диня и този с черешка. Черешката ми е тук в момента. Динята някъде си я изгубих. Не знам как го направих това. Но я изгубих някъде. И да. Така, преминаваме към следващия подарък и се чуда кой реално от няколкото подаръка, тъй като има доста подаръци. Кой да ви покажа първо? Добре, ще ви покажа сега подаръкът ми от една моя приятелка, тъй като в училище си разменяхме подаръци и на нея се падна да ми подарява на мен. И трябваше да си разменим нещо ръчно изработено. И тя, предполагам,
че го е направила тя, ми направи ето това супер сладко. На основата на дръвче има сняг и еленче, шишарчица и нещо мъхисто. И мен това супер много ме кефи, реално е много яка коледна декорацийка и ми направи една картичка. Много ти благодаря. На мен поне им доста ми харесва, така че ето, много е сладичко, мен ме кефи. И да, имам и картичка, но в момента тя не е тук. Затова реших да ви покажа само това. Сега реално ще ви покажа следващия ми подарък, който е от прабаба ми. Ето тази турбичка. И вътре имаме дядо Коледа. Още един дядо Коледа. Имаме киндер и имаме някакъв потник, май. Не знам какво е. Не знам дали ще го нося. И имаме... Най-вероятно знаете какво е това. Да. Това от баба ми. Благодаря ти, бабо. Ще си ги ползвам нещата. Много се радвам, че има и сладко, тъй като аз обичам сладко. Така че ще ми бъде от полза това. Сега ще ви покажа едни подаръци, които получих всяка година с баба ми на Коледа да си правим коледна томбола. И реално аз имам няколко неща от тази коледна томбола, тъй като баба ми беше направила повече номерца и за някои хора имам по няколко неща. Аз съм от късметливите, имам няколко неща. Сега ще ви ги покажа. Първото нещо ми го подари майка ми, тъй като на нея се падна, тя няма да го ползва. Именно ето тези мега сладки странни очила с еленче. Тези са от Синсай, понеже аз помагах на баба ми за томболата. И са много сладки според мен и те. Чакайте малко да фокусира. С формата на еленче. Аз имах такива очила, обаче ми се отлепиха нещо, защото имаха едно плътнено отгоре. Като декорация отгоре, която се отлепи и сега то просто пада и не е красиво, даже понякога не виждам с тях. И тези майка ми ги подари, сега ще опитам да си ги сложа. То ми пада. Но иначе са много сладки, така че мисля да си ги носа. Аз на Нова година винаги хода с такива очила с еленчета. От 4 години хода така. На Нова година, така че много се радвам, че майка ми подари тези очила. Аз бях почти сигурна, че на който да ми се паднат, аз ще ги получа просто, защото никой друг ще няма да ги ползва според мен тези очила. Да, следващото нещо, което получих от томболата, сега ще го извадя само. Ето тази химикалка с дядо Коледа. Хо-хо-хо. С тази химикалка с дядо Коледа, която според мен също е много сладичка. И тя от Синсай. Мисля, че е черна. Черно пише. Аз я избрах и реално смятах да я сложа в томболата, нищо, че е за мене. И реално на който да се падне се на баща ми и той ми я даде. Така че пак е за мене. Но реално хубавото в томболата е, че когато ти се падне нещо, което не ти харесва, ние почти винаги си разменяме някои неща. Така че ето тази химикалчица е много сладка. Баба ми също така прави нещо много хубаво, което аз съм и много благодарна за това. Именно, че тя, понеже ние малките сме по-претенциозни с подаръците, и тя ни прави отделни подаръци от томболата, на които пише моята буква, примерно К, и на останалите пише примерно М, У и там, с която буква започва детето. И тя ни направи отделни подаръци от томболата и реално това, което на мен ми подари отделно от томболата, беше ето това много яко лего. Аз наистина се впечатлих много, тъй като много му се изкефих. Това е лего коледна рамка. Строиш си ето тази рамчица и реално можеш вътре да си сложиш истинска снимка. И нея я построих. Ето там вие може би сте я забелязали. Това е кутийката, което току-що ви показах. Реално, чакайте малко, че аз не я хващам правилно. Ето я. Според мен е много сладичка. Ето тук има отделни някакви неща. Ето това е еленче с шиничка. Чакайте някакси да фокусира на светлината.
Имаме елхичка, имаме къщичка, имаме тук някакъв фенер, ама той много не се вижда. И тук имаме снежен човек и според мен е много сладичко. И тук имаме камбанки, които не очаквах, че може от Лего да се простят такива красиви камбанки. Но ето, измислят доста интересни лега. Но мен много ме кефи, реално може. Хубавото на камбанката е, че се обръща и може да стане ето такава рамка. Реално, ето това се маха. И на ето тези черничките се закрепя снимката. Лошото е, че трябва да е точния размер на това, иначе няма да стане. Това не е плюс, но просто то няма. Как обикновено си правим снимки и си купуваме рамка по тях, но тук имаме рамка и трябва да си намерим снимка, която е с размера на рамката. Може да е малко по-мъничка, може примерно да си преначертаете рамката и да си нарисувате нещо и да го сложите в рамката, което също би било доста готино, така че да. Сега ще ви направя един вайб с моя лавбер, който между другото въобще не е хубав. Просто си го взех, за да е коледно, да знам. И сега ще Satisfying. Реално в началото е хубаво, но това, дето му викат aftertaste, е ужасно. На нещо много сладко с канела и джинджифил, обаче въобще няма вкус на канела и джинджифил, въпреки че пише, че е с бисквитки, такива коледни бисквитки, Санта Куки. Не знам, това видео не е спонсорирано от нищо, между другото, не вземете да си помислите, че... И последния подарък. Последният подарък е от баба ми. Реално този, който остана, мога да получа още подаръци, така че следете за шортове, защото съм по-редовна с шортовете. Чакайте да... Ето тази турбичка. Имам няколко нещица. Тук си сложих обаче химикалката от тъмбулата, която ви показах преди малко. Сега ще ви покажа нещата реално. Започваме с нещо, което аз ви поръчах на баба ми. Именно това шише на Aquaphor. Тъй като моето се щупи. Аз имах зелено, моето се щупи. И много повече исках розово. Моето се щупи. И много исках да имам розово от самото начало, когато майка ми купи зеленото. Аз исках розово, но просто нямаше розово в магазина. И сега имам розово. И съм толкова щастлива, просто много исках това шише. Нямате представа колко исках това шише. Това видео не е спонсорирано, да знаете. Наистина от нищо не е спонсорирано това видео. Но просто много исках такова шише с филтър. Ето го. Исках розово. Между другото сега има някакви лилави, светло лилави, тъмно лилави и някакви много готини. Така че... да. И тук имаме още няколко неща. Имаме едни чорапки с дядо Коледа. Не знам колко са дълги. 36-40. Мен ме кефат. Има отзад звездичка. Предполагам, че отзад на самият чорап. Или са... Не, да, те са два чифта чорапи. И на двата чифта чорапи има и елхичка, и дядо Коледа, и снежинка. Извиняйте. Така, последното нещо. Няма да ви го показвам отвътре, просто ще ви покажа опаковката, тъй като най-вероятно ще се досетите какво е. Може да не се досетите, но няма да ви кажа какво е. Ето тази кутийка маничка. Не е бижу, само това ви казвам, не е бижу. Но да, това ми е от баба ми и дядо ми. Нещо в тази кутийка, например в коментарите какво ми се тече. Да, аз съм доволна от това. Ще си го използвам това, което е вътре. И да, между другото, вижте ми. Ето това сама го измислих. Тези се правят с... Чейте да... Много дълги ми стават видеа, да просто не мога да ги кача. Ето това е с балон. Балон го залепяте върху него парченца туалетна хартия. Ние имахме розово и аз направих розово. Залепих му тази кют панделка. И сложих вътре гирланд и топки. За елха. И стана много яко според мен. Ето това също е много сладичко. Това ми го подариха обаче миналата година. И да, хора. Това беше моето видео. Надявам се да ви е било интересно какво получи за Коледа. Може би ще имам още подаръци, така че може да ги разопаковаме с вас. Така че да виждате първата ми реакция реално на подаръците.
на шортове, реално, защото няма да има такова видео втора част, най-вероятно. Може ли да има, но не знам. Пожелавам ви да си прекарате весело празниците. Не знам това видео кога ще бъде качено. Може би утре ще го кача, не съм сигурна. Но да, ще бъде качено съвсем скоро, така че пожелавам ви весели празници, весела нова година, весела Коледа, дано да сте си прекарали супер. Дано сте получили хубави подаръци. Аз получих много хубави подаръци. Благодаря за всички хора, които ми ги подариха. Много се радвам, че бяхте с мен днес. Благодаря ви за всичко. Моля, ако ви харесват видеята, които правя, да оставите по един лайк на това видео и да се абонирате за канала с камбанката, за да не изпускате още такива готини коледни видеа, тъй като ще има още поне едно видео коледно. Така че много се надявам това видео да ви е харесало. А сега, чао от мен!